Great ball to Petrov. Oh, Oleguer couldn't get a hold of it. Petrov crosses. Oh! Here from Fernando Torres in behind Oleguer. And just look at the pace. This is what we said the first half, Rob. Martin Petrov, he's a flying machine. He's got a good left foot. He gets his head up, squares it. That's an easy goal. По-хубаво нещо от това се завръза в клуба, който ми даде началото. Клуба, който от тук тръгна моето име. Нефтохимик. Немаре Милисавлевич към Мартин Петров. Удар от воле. Фантастичен гол. Още едно чудесно попадение. Два фамозни гола видяхме в Сливен. Ето че е Мартин. Подаване към Мартин Петров. Удар на Петров. 1-0 за ЦСКА. 12-та минута на 0. Ето че Мартин Петров карва и първия си гол на стадион Българска армия, след като се разписа във вратата на Нефтохимик при гостуването на армейците. Сега Мартин Петров в 12-та минута. Бен Дочен.